Здравейте, пичове, аз съм Legendary BG и днес ще ви покажа фокус с това магическо въже. И да започваме. Сега, както виждате, взимам някой край, независимо кой, да кажем този, мушкам, дърпам и се завързва. Сега ще го развържа. Ето така. По същия начин взимаме ето този край. Пак няма значение кой. Мушкаме. Дърпаме. И не се завързва. И това е от мен, хора, за този фокус. Чао!